Кой Windows си? 7. От бате за мунда. Така. Започваме Betting Cancel, защото никой от нас не заложи в нашия отбор. Така. Тук има дървета, което е готино. Охо, това ще ни по... Леле, мале. От първи път! Бай бай, май френд. Как? Не! Не! Аре, брат! Поне единия да изчезне! Айде бе, мен! Хора, защо не мога да го бутна? What the fuck? Какъв си ти, бе? Я изче... Я... Монстъра хак, брат! Не мога го бутнеш! От първия път! Ти хакваш ли? Не знам какво беше това, но беше много странно. Така. Не, тя играе GTA и тъгли от днес. Вау! Малко не го вярвам, ама... Що му казваш? Ай, брат, къде тръгна ти наго... Леле, оцели го! Ох, ама не го убих. Тук обаче ще бъде много лесно закачване. Това чувство имам. Той спичка, къде отиде, бе? Той си изгуби някъде. За теб, Шаро, и за теб, мен. За всички картофчета от чата. Покажи си бутонките, оу. Какво стана, бе? Чак аз се стресах, че го убих. Лол. И не мога да си направя кючето. О, ако така го бях убил. Монстъре, кам. И... Не те убих. Карал си... Лейфборд? Какво е това бе? Не го знам. Ще играш Outlast 2016 като излезе. Еми, ще игра сигурно. Ще я видя пък, не знам. Глядай, какво пукна тука бе? Омага, монстра се качи. Монстра се качи. Ха-ха-ха, бай бай, май френд. Леле, тук обаче идва друг човек. Добре, то ще прелети. Спокойно. Защо ме игнорираш? Брат, затова си тайм-аут, ако не знаеш. И не игнорирам никой. Не мога да игра и да чета постоянно. Опитвам се да прави двете едновременно, но колкото... Опа, геца, какво направих? Тайм-аутнах някой без дискъм. Така, кой пръв се обръща? Оуф. Те са двамата ли се качат? Добре, единия падна. Другия къде отиде и другия падна? Супер. Не, казах за това, за лейфборда. Квото иде това. Аз не го знам какво е, пък ти ме питаш дали съм го карал. Къде отиде монстъра, бе? Той отдолу стана май. Да, ще има състезание. Без латиница. Монстъра му хвана цаката и ся... Рип. Speedrunners. Да, си имам. Даже съм си имал на нея. Каза се Wakeboard. Не го знам. Ужас бе, брат. Не те базикам, ние се запознахме в GTA. Вау! Готино! Фак. Някой се самоуби. Не, някой спектейтва просто. Като скейтборд. Ами... Не ги разбирам тия неща, не ги карам, така че... Не искам да се самоубивам, защото съм... Ох, уцели ме някой. Няма да мога да скача сега, нали? Дам. Без латиница, плиз. Като не е хубаво, качеството просто си... Намали. Качеството е готово.
А, къд, а, увеличи си го, аз пък. О, мага, бе. Дърво пауър! А! Спукахте ми гума. Директно си тръгвам тогава. Ох, тука тази кола как ще гръмне и ще ме убие. Ай, това зенитор ново ли? Не знам. Така... Хазарта, обърках се, бе! Леле, брат, ти пък! Кога ще продължи стимат? Може би час и половина. Обръщаме. Монстъра рипна. Добре! Основната заплаха я няма. Остарахме само ние. Аре, айде! Моя ме бутна. Да видиш какво е. Това съм все едно аз, бати гадяна, а? Става ли повече на поредицата Block and World? Трябва малко да стана по-добър, защото съм пълен ретартната игра. Брат, ти малумен ли си? За кого ме блъскаш? Ха-ха, мисиони ме учи. Тя учи на много лоши неща. Не, защо всеки път засилвам толкова много? Добре, малко по-малко трябва. Въртележка! Лол. Чакайте, че ще ме убием. Защо играш GTA? Каква друга игра, брат? То сме уби! Брат, при го спамиш, това ще е тайм-аутна. Така. Чакай да му оставя малко. Абе, ние защо сме двама, бе? Лол! Двама на трима, той не е никак честно. Аз исках така да има. Рип монстър. Опа, то за нас го изпуснахме. А от тия невероятните кючета да направим едно. Ей, не мога. Абе, то как падна. Монстър ни е главната заплаха. Трябва него да убиеме. Ау! What the fuck, бе? То спич, изобщо не го видях. Сорка. Е, брат, много си гаден, бе. Ще те прецакам. Бясната надпревара с монстъра. Не! Уцелих го! Фак! Фак! Yes, не! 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 Бате, защо бе? Как е, Данила? Супер! Плис направи 2-3 стънта из града. Плис, не съм те виждал. Никога да правиш. Ами аз не мога да правя за това. Също понякога мога, правя ги, но рядко. Газ. Еба ти газта, Дарок. Айде горе, не. Да, ще игра от новите състезани, само че не знам дали 6 мотори и карам ги подред. Ще има ли Far Cry 4? Не. Без латиница в чата. Плиз. На колко ще служените знания? Това не е ваша работа. Ей, no power. Поне не гумите да е. Бах ти безмилостните създания. Кратовче за теб. Кратов и за тебе, мен. А и сега няма да се обърна, нали? А, обърна се, супер. Ох, даже някой ме клъцна. Геца, розово пауър. Колко краченца можеш на футбол? Не си ги броя, защо да ги броя? Ох, абе аз май не си направих за сикота пак. А, направих си я. Поне един да убия. И то път
Закъсняхме! Много бавно, много бавно. Теме. Ще има ли стрим утре? Да, следи във Фейсбука. Днес не забравих да кажа във Фейсбука, между другото. Вау. За първи път да забравя да кажа във Фейсбука и да има толкова много хора. Лол. Като... Абе! Абе, аз съм жив, бе! ОМГ! Аз съм жив и... Аз си мисля, че съм умрял и чакам! Еба ти ретарданият човек съм. Леле майко. Браво, че се осъзнах. Монстър е синичък. Няма да се качиш, поне гумата да ти спукам, брат. Ехе, то спич откъде се засилва, бе? Уцелих те! Айде бе! Два пъти го уцелих и не умря! Не! Не! Кво? Как? Ема ти късмета! Монстър е, признай си, имаш късмет. Този пич нищо не направи. Къде е монстъра? Той ми е важен. Добре, той отиде нататъка. Този пич седи надолу. Според теб кой е най-хубавия мотор в GTA? О, нямам идея, за мен батито си е. Пък не знам. През дървото. И той се регенал, бе. Край, качи се. Доб. Е, айде, не, колко пъти трябва да ги оцеля, бе? Защо днес не убивам никой от първия път? Всъщност убих де, но... Става дума за монстъра. Оу, фак. Гумата. Бабай. Така, то спичи няма как да го убия. Оцени го! Ей! Гледайте, това е просто... Лош късмет. Тук няма да стане то нереален кил. Хиляда пъти ги оцелих, значи. Карай то пич се качи. Изметени. Браво. Опа. За малко ни беше убил. Не знам защо слезе. Гумата. Не, брат, брат, не слизай. Стой тука по-добре. И ако слезеш, си вземи амуниция преди това. Ах, така. Монстър е от татъка. Нали? Не, той тука. Обе, той се бил бърнал, аз не знаех. До кога ще има GTA, еми... До последно. Как не мога да оцеля, бе? Ема ти беше имна.